Историята на Ралица и Дидо звучи като история от приказка. Познават се от деца и със сигурност няма нищо случайно в това, че бащата на Дидо на шега я нарича снахата, когато все още тя е на 3 годинки. По това време Дидо е от онези готините, цитирам Ралица, батковци в нейните очи. След това всеки поема по пътя си. Минават години, за да се срещнат отново на едно особено място. Приложение за запознанства в интернет. Заветният ден на първата им среща настъпва на 27 май 2023. А целувката им тогава променя живота им завинаги. На следващия ден отново са заедно. На последващия също. А днес Ралица и Дидо са тук, за да споделят този ден, освен с всички вас, а и с тяхната дъщеря.